Карони. Само да ви кажа, че каквото и да става, се остава между нас. Между нас. Между нас. Между нас. Влизаме в играта. Можем ли трима? Може да не може, но страшно ви отива. Искаш май да правим онова. Няма да е лесно тук и сега. Има ли желание? И начин ще намерим. Раз, два, а ти не ще вземем. пак си правиш твоите игри. Няма да е лесно с двете разбери. Да, да, Твърде много хора има. как не? Чрез мене много тема. Тук май Филмът много лев ще става. нека да ще става. Спомен да остава. Да, да, Твърде много хора има. как не? Чрез мене много тема. Тук май Филмът много лев ще става. нека да ще става. Спомен да остава. Спомен да остава. Между нас. Спомен да остава. DJ Oxide. Има ли навити? Ще има. Не ме само питам, добре сме си трима. Говориш ти за пълни неща. Време за проблеми нямаме сега. Времето е наше. Само тази вече. Хайде да си ходим. Омръзали ти вече. Прави се на много важен ден. Ние сме по-важни, двете разбери. Да, да, Твърде много хора има. как не? Чрез мене много тема. Тук май Филмът много лев ще става. нека да ще става. Спомен да остава. Да, да, Твърде много хора има. как не? Чрез мене много тема. Тук май Филмът много лев ще става. нека да ще става. Спомен да остава. Спомен да остава. Между нас. Спомен да остава. Между нас. Между нас. Между нас. Става, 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 става. Става. Имам спомени от днес с оценка пълен 6. Не е много зле, лично аз му пиша 2. Ти си коваш ли се, бейби, мисля да повторим, maybe. Камара на киханя маила да чорум. DJ Oxide.